бяхме просто хлапета. Вярващи, че като днес ще бъдат всички утре и че тъй деца ще бъдем вечно. Но от двама ви той е бил по-баловият, нали? Не! Ние бяхме като близнета агънца, които под слънцето подскачат и поблейват. Разменяйки невинност за невинност. Да вършим зло не знаехме. Нито знаехме, че някой го върши. 33! Камило! Кой пред мен, кой зад мен, кой от злите ми страни 3 пъти подречу ми? Полицен, мамиш! Мамиш, полицен! Не мамя! Мамиш! Не мамя! Мамиш! Не мамя! Мамиш! Камило, кажи! Не мамя! Мамиш! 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 Добре! Мамя! Любезността към мен спада сякаш. Полицен! Полицен! Овчарят е зачеркнал 9 смени на важното светило и как престола си оставихме празен. И още толкова време да изпълним с благодарности, пак дълг пред вас ще си заминем, братко. Драги братко, спестете си тези думи за деня на тръгването си. А, този ден е утре. Освен това, премного застояхме се и вече сме в тежест спан. Ние имаме здрав гръб. Не бойте се, ще издържим. Не, утре. Но не, неделя още. Утре. Тогава по средата и не щем да чуваме за откази. Изгоря! Уважаемият гост ще по-остане. Камило! Защо остава той? За да достави радост на вас. Да задоволи молбите на кралицата. Молбите! Да я задоволи! Виж, това е точно. Камило, кажи ми, подушил ли е някой освен тебе, че жена ми ме лъже? Шаба, кръшка, ако ти признаеш той, ще кажеш с мен, че тя е мръсна кучка. Кобилата не иска, по-долна от най-долната кръварка, която спи с мъже в безбрачно ложе. Това кажи и после оправдая. Не мога. Не мога да остана ням слушател, когато моята кралица бива хулвана така. А да се чепта тайничко е нищо! С бути да се гаят, нос до нос, крак с крак да мятат постоянно, да се гушат по скритите местенца, да желая часът да е минута, денят нощ, той е нищо. Тогава този свят с всичко в него е нищо. Този свод небес е нищо, жена ми нищо, гостенинът нищо и няма нищо. Те са всички нищо, щом всичкото им е нищо. Лекувайте дойде още време тази пълна своя мисъл. Тя пълна е с опасности. И тъй да е, аз прав Не сте, съм, не сте. съм, ти лъжеш! Лъжеш! Аз мразя те, Камило, и ти казвам, че или си подлец, или глупак, или безволник. Ако беше отровена кръвта и както е душата й, тя ще бъде мъртва след четвърт час. И кой я отровил? Кой друг може, освен този, на чийто врат увиснала е като медальонче? Бухемецът! Камило! А ти, Камило, ти, който си негов видочет. Камило! Какво? Аз мога да го сторя, ама не ще да вярвам, че в честа на моята
високо уважавана кралица може да има такава грозна пукнатина. Камило! Обичам ви! Като не щеш да вярваш да бива пъкала. Нима ми мислиш до там по-мътен мън, там побъркан, че сам да си измислям този позор, без да имам сериозни доводи. Кой би могъл до там да пощраклея? Камило! Аз трябва да ви вярвам. И ви вярвам. И ще изпратя там, където трябва бохемеца. Камило! Това е всичко. Камило! Кралят ви е мрачен. От какво е тази промяна в настроението му? Как вие, Камило, я бихте изтълкували? Не смея да знаем. Не ви разбрах. Да смеете какво? Да знаете или да споделите с мен той, което знаете? Дворецът пъпли болест, която мъчи някого. Каква е? Аз не мога да ви кажа, ама вие, макар сам здрав, размасете я. Аз моля ви, ако знал сте нещо, за което трябва да бъде известен, не го кривите от слуха ми с мълчание. Не мога да го кажа. Сам здрав да бъда, а да сея болест. Какво заплашваме? Къде е то? Далече? Близко? Как да го избегна, ако възможно е? И ако не, то как да го посрещна? Аз имам заповед. Заповед да ви убия. Как? От кого? От него. От краля. Но защо? Той мисли. Не мисли, а кълнесе, че вие греховно докоснал сте кралицата. Какво? Но от какво поникнало е той? Не знам, но знам, че по-полезно е да се избегне поникналото, вместо да се търси кой как го е посял. Зато и тази нощ на път. Към вас привързвам своята съдба, която тук, след той, което стори, ще бъде смърт! Аз вярвам. Прочетох му сърцето през очите. От 2 дни моите кораби ме чакат, готови за отплаване. Долното и бързо тръгване помогне на мен и на кралицата. Виновна в обичта му, но невинна в съмнението. Степен, веднага! Олексен изгоря! Камило! Така, Камило! Аха! Господа! Така, Камило! Моля ви! Господа! Камило!